Трудно учиш думи на испански. Трудно запомняш тяхното значение. Намираш една дума, научаваш и значението, но след няколко дни въобще не я помниш. И отново ти се налага да я потърсиш. И това се повтаря отново и отново. Отчайваш се и си мислиш: испанският не е за мен. На другите им се получава, но на мен не. Грешиш и на теб ще ти се получи. Ето какво можеш да направиш, за да сложиш край на проблема. Спри да се опитваш да наизустяваш значението на думите. С наизустяване помним едва 10% след няколко дни. Това не е вариант. Вкарвай научената дума веднага в кратки изречения и се опитвай да си повтаряш тези изречения през целия ден. Например, да кажем, че днес си научил глагола comer, който означава ям. Веднага го вкарваме в прости изречения. Yo como pizza. Аз ям пица. Yo como una ensalada. Аз ям салата. Yo como una paella. Аз ям паеля. Yo no como pan. Аз не ям хляб. Така научавай всеки ден по една дума, но веднага я вкарвай в изречения. Супер просто е, нали? Но истината е, че работи и че е много ефективно. И отнема едва 5 минути от времето ти на ден. Вече съм изпробвала това с ученици от различни възрасти и работи при абсолютно всички. Няма значение дали си ученик, дали си студент, дали си по-голям и ти трябва за работа. Защо този простичък съвет е супер ефективен? Защото когато вкараме думата веднага в наша ежедневна ситуация, в която тя ни е необходима, мозъкът веднага започва да прави асоциации между думата и ситуацията. И така, следващия път, когато ти потрябва тази дума, няма да я търсиш в ума си, а тя всъщност съвсем механично и сама ще излезе. Изпробвай съвета ми за 10 дни. Ще ти отнема по 5 минути на ден, не повече. След това ми пиши дали си постигнал резултати и какви са те.